Ние сме музикална група Фрея от Пловдив и за нас е истинска чест и удоволствие да бъдем за пореден път участници в фестивала Пловдив древен и вечен, жив Филипопол. Ние сме тук и заставаме до нашия роден град Пловдив, защото той има нужда от средновековен и античен фестивал. В рамките на събитието Блясъкът на Филипопол имахме възможност да се включим както в античните събития, които бяха в началото на месеца, така и сега на средновековната част на Блясъкът на Филипопол. Това, което пресъздаваме, е музиката в древността. Конкретно тук на това събитие фокусът е средновековието. Но Пловдив е събрал в себе си толкова много различни епохи, различни култури, на тези народи, които са минали по тези пътища и са оставили или са взели нещо от Пловдив. Конкретно за музиката може много да говорим, защото времето пази много от мелодиите, които са се предавали устно от поколение на поколение. За съжаление обаче няма много запазени нотни записи. Затова не можем да кажем със сигурност как е звучала музиката в античността и средновековието. Но по запазените източници, по керамични съдове, по литературни или художествени, философски текстове, исторически записи, можем да пресъздадем какви са били музикалните инструменти, как са звучали самите произведения, дали са били тъжни, дали са били весели, по какви поводи са се изпълнявали и най-вече каква е била функцията и мисията на музиканта в античността и средновековието. Музикантът в античността и средновековието е бил творец, който е бил и поет, и музикант. Композитор и поет са били един и същи занаят. Това е Добрин Стоянов. Той свири на китара, тамбура, изработва голяма част от инструментите, които са в нашия инструментариум, като тракийска гусла. Аз съм Теодора Стоянова Фрея, занимавам се най-вече с вокалните изпълнения, но свиря също така на перкусии, на шамански барабани и на различни лири. Наши близки приятели също ни помагат за реконструкцията на музикалните инструменти. Най-важните проучвания ги откриваме, разбира се, в библиотеката, където има запазени записи, исторически източници. По тях се ориентираме за нашата реконструкция, но нашия най-голям стимул и нашия най-голям ориентир е именно вътрешното усещане. Това, което ни води към старите времена, към старите песни, това, което ни шепнат старите ветрове тук на нашите земи. Най-голямото ни вдъхновение и стимула да продължаваме напред, това е нашата дъщеря Владислава, която е на 7 години в музикалното училище. Първи клас току-що завърши и тя свири на арфа. Тук свири на лира, танцува средновековни танци и се вдъхновява заедно с нас от изкуството и културата на старите времена.